Всичко е готово за началото на срещата. Ето го и първия съдийски сигнал. Матча между Локомотив София и Левски започна. Стопката е Цветан Генков. Пас към Димо Атанасов отляво. Генков този път Топлозаков и Станислав Ангелов около голмайстора на Локомотив София и най-опасният футболист на столичните железничари Цветан Генков. Левски ще излезе в традиционната си схема 4-3-3, която в дефанзивен план преминава в 4-5-1 от много време насам. Шампионите играят с тази тактика. Тя определено носи успех на Левски през целия сезон. А също така станахме свидетели на много силни мачове на сините в европейските клубни турнири. Валери Домовчийски търси Христо Йолов. Много технично подаване. Христо Йолов. Дарко Савич е срещу него. Връща Йолов към Лусио Вагнер. Отново топка за Йолов. Пас към Вагнер. Вагнер успява да се справи. Центриране на Лусио Вагнер. Възможност за Левски и това е гол. 1-0 за Левски. Валери Домовчийски открива резултата още във втората минута. 1-0 за Левски. Какво начало на матча? Валери Домовчийски, младия нападател на сините, открива резултата след една образцова атака на шампионите. 17-ката на сините се озова сам срещу празната врата и за него не остана нищо друго, освен с лекота да открие резултата. Да видим на повторение тази комбинация. Много добро взаимодействие между Йолов и Лусио Вагнер, които на два пъти си размениха добри подавания. След това грешка на Дарко Савич, прецизното центриране на Вагнер към Телкийски, който направи най-доброто, върна топката в наказателното поле и във вратарското поле. Валери Домовчийски оставен напълно непокрит. Нито Георги Марков, нито Савич бяха в близост до нападателя на Левски и ето, че резултата вече е открит. 1-0 за сините. Шести гол за Валери Домовчийски в последните 6 шампионатни мача, в които той участвал срещу Локомотив София. Определено му върви на младия нападател срещу столичните железничари. Това обаче мисля, че е най-важният му гол в софийското дерби. 1-0 за Левски още във втората минута. По този начин Валери Домовчийски се изравни с 12 гола с отборникът си Христо Йолов, с най-добрите реализатори в състава на Станимир Стоилов. Но наистина попадението в втората минута с груповото съдействие на 6 бранители на Локомотив София, които застинаха и преди удара и след него на Валери Домовчийски. И сега импулсът премина в футболистите на Станимир Стоилов. Възможност пред Димо Атанасов за бързи контрадействия. Веднага затворен Елин Топлозаков с добра намеса. Капитанът на сините с по-доброто си заставане успя да преодолее предварителното преимущество на бързоногият Димо Атанасов. Но фактът е един и Урош Голубович, както в двубоя срещу ЦСК, направи един подарък на армейците. Сега също не успя хубаво да се хвърли, да плонжира, да затвори тази топка. 6 негови съотборници гледаха отблизо Валери Домовчийски и символичните гости, настоящите шампиони Левски, за сега дръпват в прекият спор за тазгодишната шампионска титла на България. Наистина след отбелязаното попадение има какво да очакваме. Сега за футболистите на Стефан Грозданов ситуацията става значително по-сложна, след като остават и във временното класиране, и в прекият спор за шампионската титла. Наистина напрежението би трябвало да бъде значително по-голямо и сковаността в техните крака по-осезаема. Но ако те имат желание, амбиции и възможности, трябва да забравят всичко останало и да се опитат да направят това, което техните привърженици очакват, единствено спокойна игра и демонстриране на сили като равен срещу вдъхновения отбор на Левски, който тръгна наистина по шампионски. Виждате скамейката на Локомотив. Още от ранните минути на тази среща грижи за Стефан Грозданов. Те продължават през Домовчийски към Бардон. Отново Валери иска топката. Зад гърба му получава Телкийски. Нарушение и възможности в тази пета минута. Отново футболистите на Левски да имат шанса да матират Урош Голубович. Отново триходова акция с участието на Домовчийски, Бардон и след това Телкийски фаулиран точно пред дъгата на наказателното поле. Огрижен беше и Николай Гигов, зърнахте го и за миг. Ново изпитание, след като всички много добре знаят способността на Христо Йолов да матира вратарите от подобно разстояние. Чудесна възможност за Левски. Христо Йолов е за топката. Главният сега Джан Роки подрежда стената.
червено-черната стена. Йовов се засилва. Удар на Йовов. Рикошет в Саша Антунович. Не е лош шанс, пропусна Христо Йовов да отвои резултата. Не успяха обаче да се прегрупират бързо футболисти на Локомотив, а и нарушение извърши Ричард Рамуигбен. Успя да осуети контратаката на домакините. Много трудно става за столичните железничари от тук нататък, защото силата на Локомотив София е в по-затворената игра, по-компактните действия. Знаем, че Стефан Грозданов е много добър в тази област, да затвори играта, да действа на контратака, да се възползва от пропуски на противниковия отбор. Сега Локомотив София ще трябва да атакува и да търси гол. Изключително улеснен беше отбора на Левски с ранния гол. Нарушение на Христо Йовов срещу Йордан Варбанов. Дарко Савич. Коилов. Един от двамата най-опитни футболисти на терена, Христо Коилов и Даниел Боримиров, на по 37 години. Много опитни полузащитници с доста солидни визитки. Божидар Митрев днес ще има тежката задача да пази на вратата на Левски, след като Георги Петков няма възможност да участва, след като получи контузия и стана ясно, че титулярният вратар на Левски не може да пази в днешния матч. Освен него, Живко Миланов също не може да вземе участие за сините, а състава на Локомотив София с проблеми са Джилас и Шпишич. Двете нови попълнения през зимата нямаха кой знае каква възможност да се изявят за състава на червено-черните. Общо взето с тази оптимална 11-торка, която е в момента на терена, Стефан Грозданов проведе повече от мачовете. Повечето спечелени минимално, за повечето отбора критикуван заради уж съдийска помощ, но както и да е, Локомотив София стигна до този импровизиран финал на шампионата, който за сега обаче е отцветен в синьо в тези начални 7 минути на срещата. Урош Голубович излиза точно до очертанията на наказателното поле и улавя топката. Доста хлъзгав е терена, така че може да има изненади за двамата вратари. Тук нарушение на Седрик Бардон. Христо Коилов ще изпълни фаула. Наляво към Диан Дончев. Не случайно петима футболисти в халфовата линия на Локомотив София. Знаете, че именно в средата на терена е силата на Левски. Марчо Давчев сега има възможност да шутира. Притесняване от Ричард. Все пак удар на Давчев. Много добре пласиран Божидар Митрев. Никакви проблеми за младия вратар на Левски. По различен начин подходиха двата отбора в шампионата. По различен начин концентрираха усилията си в двубоите, докато Левски спечели повечето ключови мачове срещу силните отбори в шампионата, то Локомотив София си позволи да загуби от Левски и от ЦСК. За сметка на това столичните железничари направиха една ключова победа над Литекс в началото на пролетния полусезон и не си позволиха издънки срещу отборите от втората половина на таблицата, там където Левски допусна няколко променливи резултати, като равенствата срещу Вихрен, Черноморе, Берой и Ботев. Загубата от рилски спортист беше най-неприятното нещо за шампионите. В тези мачове Локомотив София не си позволи да допусне грешка и ето, че днес има реален шанс при една важна победа да спечели шампионската титла. Телкийски ще изпълнява ъглови удар. Центриране на Телкийски, Томашич остава под топката. Сега Христо Йовов е с нея. Отново връща към Телкийски. Много бърз е терена, когато топката стукне на мократа трева. Тя ускорява своето движение и футболистите много добре знаят това. Пас към Димо Атанасов. Това е Антунович. Върнал се в средата на терена, за да помага на своите съотборници. Коилов към Димо Атанасов. Там е и Станислав Ангелов. Твърда игра на защитника на Левски. Нарушение според главния арбитър Роки. Марков. Центриране. Там Елин Топозаков изпреварва Митрев. Лусио Вагнер сега.
Притесняван от Давчев, топка за Боримиров, опитаха преса футболисти на Локомотив. Чиста намеса на Марков, топката обаче попада в Ричард. От тялото на Марчо Давчев, тъч за Левски. Лусио Вагнер, един от най-добрите футболисти на сините, опитният ляв защитник с страхотна кариера. Лусио Вагнер. От голямо значение ще бъде кой ще успее да спечели средата на терена, кой ще взима първа топка. Със сигурност този елемент ще повлияе върху развитието на матча. Ето сега добра игра на Генков. Той към Коилов и нарушение на Ричард. Това е второ подобно нарушение на Ричард Ромуигбе. И главният съдия Роки не се поколебава да покаже жълт картон. Първи жълт картон в матча. Показва безкомпромисните действия и главният арбитър, след като неговите помощници демонстрираха стриктност с приколаването на мрежата. Здраво за тревната настилка. Случайност да не се пропусне някой гол. Топката излезе зад мрежата на вратата на Урош Голубович. Не успя да я скъса Валери Домовчийски във втората минута, но направи абсолютно необходимото, за да може Левски за сега да върви към поредната си шампионска титла, но футболистите на Локомотив София все още имат достатъчен шанс, за да променят събитията на терена. Доста активен, макар и в малкото игрово време изминало до момента, е Лусио Вагнер. Включва се непрестанно и подпомага акциите от ляво на футболистите на Станимир Стоилов. Именно той имаше и основна заслуга при отбелязването на гола, след като се пребори за топката в близост до наказателното поле на Локо София. Сега Божидар Митрев, човекът към когото имаше насочени доста погледи, защото Георги Петков, значително по-спокойният вариант за вратар на Левски, изнасяше тежките мачове на сините до момента в първенството, и в евротурнирите, и в Купата на България, но в част от останалите срещи и Николай Михайлов и Божидар Митрев имаха възможност да се изявяват. Сега най-вероятно след този пряк свободен удар и способността на Марчо Давчев да отбелязва от подобни ситуации, на Божо Митрев ще му се отдаде първата възможност да показва рефлекс. Минутата е 13-та. Локомотив София ще има възможност да изравни резултата при прецизно изпълнение от страна на Марчо Давчев. Ще видим всички футболисти на Станимир Стоилов в собственото наказателно поле без изключение. Няма нито един изтеглен напред за евентуална избита топка. При тази преднина искат да се подсигурят. Много хубав шут и 1-1. 1-1. Марчо Давчев изравнява резултата в 13-та минута на срещата. Всички в състава на Локомотив София знаеха много добре на какво е способен този футболист и той го демонстрира. Абсолютно безпощаден Марчо Давчев в 13-та минута. Матчът наистина наподобява едно истинско футболно дерби. Локо София, Левски 1-1. Този път другата половина от централната трибуна ликува и другата половина от феновете на стадион Локомотив в квартал Надежда. Още веднъж прецизното изпълнение на Марчо Давчев в горният ляв ъгъл спрямо заставането на Божидар Митрев. Локомотив София успя да изравни на Левски. В този случай може да бъде опрекнат вратаря на Левски, защото Марчо Давчев изпрати топката именно в вратарския ъгъл. Потърси вратарския ъгъл, защото видя, че стража на сините не беше взел най-добрата възможна позиция. Беше застанал в средата на вратата, а не в своя ляв ъгъл. Трябва обаче да изкажем комплиментите си за точния удар на Марчо Давчев. Наистина, ето резултата вече изравнен и матча заприличва на истинско дерби. Генков не успя да овладее топката, след като Саша Антунович успя много технично с глава да свали за него. Йовов към Телкийски. Бардон и Валери Домовчийски търсят позиции пред вратата на Локомотив. Центриране. Топката стига до Домовчийски. Има възможност за Домовчийски. Удар и гол! Гол! 2-1 за Левски. Втори гол на Валери Домовчийски. 15-та минута.
Само 2 минути след като Локомотив София се върна в резултата, Левски отново повежда. И отново чрез Валери Домовчийски резултатът вече е 2-1. Трябва да отчетем втора асистенция на Димитър Телкийски, второ точно завършващо подаване на полузащитника на Левски и втори гол на Домовчийски. Страхотен матч, уважаеми зрители. 15-та минута, 2-1 за Левски. И отново грешка в защитата на червено-черните. Двама футболисти на Левски оставени абсолютно непокрити на задна града. Виждате Георги Марков, който обисна след опита на неговите съотборници пред него да изчистят топката. И Домовчийски шутира с помощта на хлъзгавата топка. Урош Голубович не можа да се справи с този Рубикон пред себе си и за втори път тя навестява вратата му. Локомотив София, Левски 1-2. Валери има неистова възможност да се радва в почти всеки един матч, в който се изправя срещу Локомотив София. И в срещата през есента отново имаше шанс да отбележи тогава. Сините спечелиха с 3-0. Първия гол, най-важният, който отпуши двобоя отново, бе дело на Валери Домовчийски, но тогава във втората минута на второто полувреме тогава се започна голядата в вратата на червено-черните. Сега голядата в този матч започна още рано. Калоян Караджинов пробва удар от далечно разстояние, обаче над напречната града. Левски отново напред, наистина неразконцентрирани действия демонстрират футболистите в синьо, за разлика от отбраната в червено-черно, които в двата най-важни момента от изминалите 16 минути сгафиха фатално, и то два пъти. Концентрацията им изневери и ето, че Левски отново дръпна, а пък Локомотив София тръгва отново в постепенни действия да се опитва да възстановява равенството. Караджинов отново удар на Марчо Давчев след рикошет в крака на Ричард. Ъглов удар. Седми гол в последните 6 мача за Валери Домовчийски срещу Локомотив София. Корнерът ще бъде изпълнен от Марчо Давчев. Той е футболиста, който е с традиционно изпълнител на статичните положения за столичните железничари. Солидно присъствие на футболисти на домакините пред вратата на Левски. Ето го и центрирането на Давчев. Боримиров, отново неубедителна изява на Божидар Митрев, който беше изненадан. Този път беше изпреварен от Даниел Боримиров, който игра на сигурност глава. Тъч за домакините. Отново Давчев ще хвърля, ще последва английско изпълнение. Дълбоко в наказателното поле ще се опита да хвърли Давчев. Добра работа на Боримиров и нарушение на Саша Антунович. Доста монолитна физика притежава Саша Антунович и много добре умее да борави с своите килограми в единоборствата с противникови състезатели сърбина. Този път главният съдия видя действията му срещу Даниел Боримиров и отсъди нарушение. 18-та минута на срещата. Левски води срещу Локомотив София с 2-1. Един чудесен матч, един чудесен завършек на шампионата. Какво ли още ни очаква? Никой не знае. Борбата в средата на терена е страхотна. Това, което ви казах, че спечелването на първа топка ще бъде от голямо значение за развитието в хода на матча. Явно е добре известно и на треньорите, защото много усилия са хвърлили в халфовата линия и Стефан Грозданов и Станимир Стоилов. Безкомпромисна битка около централната зона. Сега добра работа на Георги Марков, който пресече подаването към Седрик Бардон. Французинът остава незабележим в тези начални минути на матча. Повече се набиват на очи комбинациите между Вагнер, Йовов и Телкийски, завършени вече на два пъти от Валери Домовчийски. Съдийски сигнал. Съдийски сигнал на Джан Лука Роки. Играта ще бъде спряна и топката ще бъде притежание на Локомотив София. Валери Домовчийски вече с 13 гола. Най-добрият реализатор за Левски от началото на сезона. Марчо Давчев. Пас дълбочина към Димо Атанасов. Там Станислав Ангелов пресича подаването. Много тежки стават атмосферните условия. Състоянието на терена постепенно ще се влошава. И тези дълги подавания не са лишени от логика. Боримиров дълго си поведе полузащитника на Левски топката. Христо Коилов успя да застане между него и топката и да изчисти извън очертанията на терена.
вчера Станимир Стоилов в дъждовно време и каза нека да вали и тогава ще бием. До сега нещата малко са в негова полза. Да видим обаче до последният съдийски сигнал колко време има и дали тази негова прогноза ще издържи. Валери Домовчийски първо сбърка, след това се пребори за топката и отново сбърка в опита си да намери Христо Йолов. Акцията за Локомотив София обаче се оказа невъзможна. Пас към Телкийски и ъглов удар. Много силен е отбора на Локомотив София тогава, когато изнася топката с 2-3 паса, не с продължителни атаки, а с дълги остри подавания. Сега възможност за Боримиров. Удар на Боримиров! Страхотен Голубович. Много хитро изпълнение. Отново нестандартно хрумване на Димитър Телкийски. Къс пас към Даниел Боримиров. Но този път вратаря на столичните железничари показа добра класа. Нов ъглов удар. Телкийски. Центриране към далечната града. Седрик Бардон. Удар! Гол! Гол за Левски. Топката е преминала гол линията. 3-1. Сините взимат 2 гола аванс. Минутата е 21. Този път голмайстора е Седрик Бардон. След статично положение с глава, френския полузащитник успя да засече топката и за трети път тя ми преминава през гол линията. На вратата пазена от Урош Голубович. Резултатът вече е 3-1 за Левски. Голмайстор Седрик Бардон. Виждате отново хлъзгавата топка подхлъзна футболистите на Стефан Грозданов, след като не успя да се пребори с Седрик Бардон, намиращият се до него Калуян Караджинов. След това и Георги Марков отклони топката. Тя пък залъга Урош Голубович и мина зад гърба му за трети път в настоящата среща. Този гол пък е 8-ми в актива на французина от началото на сезона. Знаете, той отбеляза много важни 3 попадения в победата над друг столичен тим Славия, тогава с класически резултат. Сега един гол, който може спокойно да доведе отборът на Левски към нужните минути на задържане на топката и изчакване на поредната шампионска титла да дойде в актива на сините, но все пак не трябва това да успокоява, а пък футболистите на Станимир Стоилов, доколкото са демонстрирали до момента, обожават подобна ситуация, не за да изчакват, а за да доубиват съперника. Въпросът към Локомотив София е: имат ли сили червено-черните за някакво възкресение в днешният ден? Лусио Вагнер, ново центриране, този път Йордан Върбанов се намесва, но изчиства само на няколко метра в предни позиции. Центриране на Боримиров, този път Голубович е на мястото, където попада топката, защото там го нямаше или Домовчийски, или Бардон. Коилов към Антунович. Отново топка за Коилов. Той се подхлъзва, успява обаче да задържи контрола върху нея. Пас за Давчев. Много добра работа на Вагнер. Георги Марков. Успя бразилеца да му отнеме. Възможност за Левски. Лусио Вагнер е с топката. Беше блокиран от Йордан Върбанов, Христо Йолов и затова правилно решение на Вагнер да задържи, да изчака свои съотборници да се придвижат в по-предни позиции. В края на краищата много грубо нарушение на Йордан Върбанов и жълт картон. Въобще не се намира във форма защитата на Локомотив София. Не е подготвена като че ли за матч с подобен заряд. Нервите си казват думите и пропуските там следват един след друг. А какво да кажем за Димитър Телкийски, който има 3 асистенции от началото на този матч. А това нарушение на Йордан Върбанов, което ще видите още веднъж на повторение, беше абсолютно безмислено. След като Лусио Вагнер на 4-5 пъти залъгваше, беше с гръб към него до тъч линията. Йордан Върбанов явно се изнерви, че не притежава възможност да отнеме топката на Вагнер, който не намери начин да я прокара към Христо Йолов, но все пак я задържава владение на сините и принуди Върбанов да си изпроси жълтият картон, извършвайки това нарушение. Играта подновена, след малко и Вагнер ще влезе отново в игра. А сега пак с топката Телкийски. Този път затворен между четирима, отново намира пролука към Бардон. Центриране на Седрик Бардон, този път французина не намери най-доброто продължение, иначе Христо Йолов влизаше на задна града, отново непокрит зад гърба на защитата в червено-черно. Виждате ядосаният французин, автор на третото попадение за сините в днешната ссреща. Опита отиграване с едно докосване, но не му провървя. Все пак Левски върви уверено напред, след като води в надежда с 3-1. Домовчийски втора, 0-1, Давчев 13-та, 1-1, Домовчийски 15-та, 1-2 и Бардон 21-та, 1-3. Сега Локомотив София ще има нова възможност да пренесе действията към вратата на Божидар Митрев.
Христо Коилов. Удар на Коилов. На 37 години е полузащитника на Локомотив София. Започна кариерата си в Ботев Пловдив, професионалната си кариера през далечната 1989 година. Христо Коилов по-късно облече екипите на швейцарския Люцерн, а може би най-големите си успехи постигна като играч на Юнион Берлин, където под ръководство на Георги Василев, отбора от старото лесничейство, игра финал в турнира за Купата на Германия и получи правото да участва в турнира за Купата на УЕФА. Това са някои от паметните мигове в забележителната спортна кариера на Христо Коилов, за който запознати казват, че спазва изключителен хранителен и спортен режим. Именно на това се дължи неговото продължително спортно дълголетие. Христо Коилов започва да играе в неоптимални обороти през второто полувреме. Нещо, което е странно за футболист на неговата възраст, но за българската действителност, за българските стандарти, играч с неговите качества наистина може да го направи. Атака на Левски и преса от страна на домакините. Седрик Бардон, много технично действие към Йолов. Той обаче не успя да даде достатъчно сила на този пас към Димитър Телкийски. И защитата на домакините успя да се прегрупира и да отнеме топката. Генков в капана на двама футболисти, Томашич и Ричард. След това грешка на Давчев, Домовчийски към Мусил Вагнер. Иска пак топка за Домовчийски. Паса беше насочен към Йолов. Вече с 2 гола аванс футболисти на Левски ще могат да разиграват по-спокойно и да покажат това, на което са способни. Тези продължителни атаки с много разигравания, с много подавания помежду си. Футболисти на Левски обичат да изнасят топката. Докато в един момент те не форсират атаката, когато тя достигне до триото Домовчийски, Йолов и Телкийски. Подпомагане активно, разбира се, от Седрик Бардон. Сега Домовчийски отново агресивно срещу Марков. Справи се защитника на Локомотив София. Антунович. Не лошо подаване към Караджинов. Това обаче беше разгадано. Домовчийски успя да задържи топката в очертанията на терена. Пас за Бардон. Двойно подаване. Чудесна комбинация между двамата. Нарушение. Нарушение на Георги Марков. Много грубо действие на капитана на Локомотив София. Знаем, че негов патент са се превърнали подобни фаулове през годините. Георги Марков е известен с безкомпромисната си игра в определени моменти. Възможност за Левски. Димитър Телкийски ще бъде за топката. А 6 футболисти на сините са в наказателното поле на Локомотив София. Позицията позволява и директен обстрел, така че ще бъде любопитно да видим какъв ще бъде избора на Телкийски. Доколкото познаваме неговите качества, той ще опита подаване, може би към далечната града, там където е Томашич. Не късо изпълнение към Христо Йолов, удар на Йолов. Антунович точно до него. Успя нападателя на домакините да блокира удара. Сега Генков. Отново двама футболисти на Левски срещу Генков. И чудесна игра там на футболистите на Левски. Топката напуска очертанията на терена. Елин Топозаков към Томашич. Трети сезон двамата обиграват своите действия. Един до друг се превърнаха в истински тандем. Централните защитници на Левски. Станислав Ангелов към Седрик Бардон. Диан Дончев срещу него и Димо Атанасов се е върнал. Боримиров. Няма засада. Станислав Ангелов. Топка за Йолов. Няма засада. Удар на Йолов и гол. 4-1. 29-та минута. 4-1. Левски играе по шампионски. Левски показва класа. Левски показва, че е над всички отбори в България. 4-1 голмайстор Христо Йолов. Негов 13-ти гол за сезона. Страхотна комбинация между Станислав Ангелов и Христо Йолов. Много добър извеждащ пас на Боримиров. Въобще цялото действие в атака на шампионите беше прекрасно. Виждате на повторение. Няма засада на Станислав Ангелов. Изскочи дълбочина. Топка за Йолов. И какво остана за десетката на Левски, освен да се разпише? Само комплименти заслужава играта на Левски през това първо полувреме. Страхотен футбол от страна на сините. Половин час на невероятно темпо, диктувано от първата до тази минута от състава на Станимир Стоилов.
Ето това показва кой отбор иска шампионската титла. Футболистите на Мари Стоилов доминират напълно. Освен това статично положение, чрез което Марчо Давчев успя да матира Божидар Митрев, останалите минути бяха тотално оцветени в синьо. Абсолютно разгадана е и защитата на Стефан Грозданов. Явно за това и Мари Стоилов е настоявал нека да вали, защото хлъзгавия терен показа, че инертните бранители на Локомотив София могат да бъдат надбягвани дори от Седрик Бардон, който се включи много добре в предишната акция. Този път Божидар Митрев не успя да овладее и имаше възможност пред Саша Антонович да прехвърли топката към опразнената врата, но след рикошет тя напусна очертанията в ъглов удар. Този момент от игровата ситуация показа, че хлъзгавата топка ще тормози всички, но вече комфортът е в състава на Левски след тези 3 гола аванс, които играчите от Георгия Спарухов си осигуриха. Може би да изглежда по лесен начин, но с много усилия в рамките на половин час игра. Сега Локомотив София наистина няма абсолютно нищо загубене. Трябва да покаже дали може въобще нещо, дали тези амбиции в последните дни не са били просто най-голямата химера в настоящото първенство, която се е таяла от започването на тяхната поредица от успешни резултати. Левски води комфортно с 4-1. А за Локомотив София остава голямата загуба в софийските дербита. Този отбор не може да преодолее преградата, наречено столично дерби. Единствено победата над Славия остава в актива на столичните железничари. Помните, може би преди 2 седмици отбор на Локомотив София беше разгромени от ЦСКА с 4-1. Днес още през първото полувреме домакините тук в квартал Надежда изостават със същия резултат. Само че от шампиона, отбора на Левски, наистина сините показват с играта си днес, че са отбора, който най-много заслужаваше да триумфира в края на първенството с представянето си в отделните матчове и не само в българското първенство. Станислав Ангелов между 3 футболисти се опита да играе десния защитник на Левски, прекали с индивидуалните действия, след като можеше да комбинира и с Бардон, и с Йолов, и с Домовчийски. Той предпочета да играе сам, избърка. Ако отбора на Локомотив София успее да се предпази от някаква по-тежка загуба, то те ще си останат като приятната изненада за този шампионат, защото общо взето, както и да завърши този матч, никой не е очаквал, че кръг преди края матчът между Локомотив София и Левски ще определя шампиона, кой от двата тима ще стане първенец за 2007 година. Комплименти заслужава отбора на Локомотив София за представянето си в шампионата до този момент, но ето, че в днешния двубой столичните железничари не могат да ни покажат качествен футбол. Сега Давчев, хубав пас към Генков, той обаче беше блокиран от Игор Томашич. Не остави шанс хърватския бранител на нападателя на Локомотив София да играе с топката. Иначе, знаете, Генков спори за голмайсторския приз в първенството, където лидер е Тодор Колев от Славия с 23 попадения, 21 гола има Цветан Генков, но пред него се очертава чудесната алтернатива да излезе на терена срещу хита Черноморец Бургас София, където може да отбележи колкото си гола пожелая Генков и най-вероятно ще спечели голмайсторския приз, което не се е случвало от много време на футболист на столичните железничари от времената, когато Начко Михайлов показваше какво ли не по българските терени и правеше за смях противниковите защити. Това обаче беше много отдавна, през 70-те. Сега атака на Локомотив. Коилов между 3 футболисти много трудно ще може Христо Коилов да изнесе по този начин топката и много лесно изгубиха притежанието и футболистите на Локомотив. Телкийски за Йолов, той за Боримиров. Много повече въображение, с много по-голяма лекота разиграват футболистите на Левски. Ричард към Вагнер. Феновете на Левски започнаха да аплодират своите при всяко точно подаване. Нова грешка на Георги Марков и сега Лусио Вагнер тръгва по крилото. В последния момент Дарко Савич успява да стане на пътя на топката. Караджинов
Опорният халф на Локомотив София свърши добра работа в тази ситуация. След това обаче Марчо Давчев сбърка паса. Изобщо не е стабилен днес Христо Коилов в центъра. При всеки пас към него той се хлъзга, пада на тревата и това е от голямо значение. Знаете силата на сините в центъра на терена, където Ричард Боримиров с помощта и отляво на Лусио Вагнер и отдясно на Станислав Ангелов и малко в по-предни позиции на Бардон. Просто се възползва от всяка една такава ситуация. Дълга топка към Станислав Ангелов. Той обаче я измъкна. След това се заби в притичалия Димо Атанасов, след като вече беше преодолял Диан Дончев. Пас към Давчев. Той с глава продължи към Цецо Генков. Хубаво беше първоначалното отиграване. Все пак Давчев измъкна топката. Пас към Генков. Много добро заставане на Игор Томашич, който предотвратява и тази импровизирана акция в червено-черно. Боримиров към Ричард. Валери Домовчийски вече върнал се малко по-назад, след като свърши много добре своята работа във втората и в 15-та минути. Отбелязвайки две попадения до момента в срещата. Вече Левски започна да настанява спокойствието си на стадион Локомотив в надежда. И докато Ники Уде сподели какви бяха грешките на сините срещу по-малки отбори, където Локомотив взе своето, огромното предимство, огромното самочувствие на отбора на Станимир Стоилов е мачовете срещу столичните съперници. А там футболистите в синьо бяха абсолютно безапелационни, но за това след малко, защото Йолов имаше възможност да намери Бардон. След това французинът за секунда отново ще да стане притежател на топката. Саша Антунович пък се заби отново в Йолов. Между двама няма кой да му помогне и само тъч за Локомотив София. Връщам се към мисълта си. Като символичен домакин Левски ЦСК 1-0, Левски Славия 2-0, Левски Локо София 3-0. В символичните гостувания в столицата ЦСК Левски 0-1, Славия Левски 0-3 и сега Локомотив София Левски 1-4, а няма 38 изминали минути от началото на срещата. Ето за това Левски през тази година заслужава да бъде шампион, защото нито един отбор не се опълчва на сините, дори от основните им опоненти на ниво София. Всички останали знаят за стойностите на още няколко отбора извън столицата, но това на този етап няма абсолютно никакво значение. Хубав шут от страна на Цецо Генков, едно от хрумванията, които могат да минат в графата добри, но несполучливи. Възползва се от игра с опит за красиво реализиране на попадение. За това заслужава аплодисменти, но нямаше шанс. Тук Бардон нямаше шанс пък да намери Христо Йолов, копвайки тази топка, и отново постепенните действия ще навлязат в сила, а пък Левски води абсолютно закономерно с 4-1. И ако не се случи някакво наистина мега футболно чудо, би трябвало отново да бъде коронясан за шампион. Този удар на Марчо Давчев беше изчистен, нямаше как да затрудни Божидар Митрев. Локомотив София чрез Коилов овладя, Боримиров срещу него. Двамата ветерани. Футболистът в червено-черно продължава към Антунович. Той между четирима намери начин да центрира, но върналият се назад. Димитър Телкийски слага край на тази акция. Между другото, финала на шампионата и спора за първото място между отборите на Локомотив София и Левски изглежда напълно логичен с оглед на това, което показаха двата отбора в европейските клубни турнири този сезон. Левски стана първия български отбор, който успя да се класира в групите на Шампионската лига, докато Локомотив София се представи много добре в турнира за Купата на УЕФА, след като отпадна без да загуби матч. Може би помните, уважаеми зрители, че Локомотив София отпадна в първия кръг от холандския Гранд Фейенорд, след като завърши наравно 2-2 на стадион Българска армия в столицата след головете на Генков и Марчо Давчев и завърши наравно 0-0 като гост.
в Ротердам, но и в двата мача столичните железничари имаха своите положения и бяха много близко до това да сътворят голямата сензация и да отстранят холандския тим в първия кръг на турнира за купата на УЕФА. Може би още тогава по-предвидливите хора са усетили, че това ще бъдат двата отбора, които ще водят битката в шампионата. И ето, че наистина трябваше да чакаме до 29-я кръг, за да бъде разплетен шампионския ребус. Марчо Давчев. Центриране. Хубава топка. Удар с глава там на Караджинов. Топката срещна градата. Сега Генков. Връща назад към Димо Атанасов. Удар на Димо Атанасов в тялото на Станислав Ангелов. Нов шут. Георги Марков. Това беше най-добрата възможност за Локомотив София през първото полувреме. А Стефан Грозданов ще направи първата смяна. Малино Рачев ще се появи всеки момент на терена. Страхотна атака. Виждаме на повторение нейното развитие. Недобра работа в защита, недобра изчистена топка от страна на Левски, след което доброто центриране на Марчо Давчев. Включи се Караджинов, успя да си изпревари защитата на Левски, излезе пред топката, игра с нея, но нямаше шанс при този удар. Смяната ще бъде принудителна, защото футболиста, който напуска игра, е Саша Антунович. Явно е получил някаква контузия нападателя на Локомотив София. На негово място опитния Малино Рачев. Сега ще има и промяна в схемата на Стефан Грозданов. Предполагам, че в по-предни позиции ще излезе Марчо Давчев, който ще започне да играе като втория нападател заедно с Цветан Генков. А Малино Рачев ще вземе позиция в средата на терена и ще помага на Караджинов, Коилов, Димо Атанасов и Диан Дончев в халфовата линия на столичните железничари. Чудесна възможност обаче изтърва отбора на Локомотив София. Ако бяха успяли да отбележат гол в 41-та минута, домакините щяха да запазят интригата и за второто полувреме. Сега обаче резултата продължава да бъде 4-1 в полза на Левски и аванса на сините в този момент изглежда много солиден и непреодолим за Локомотив София. Не знам дали имаше травма Саша Антунович, но определено почти всяко негово отиграване предоставяше топката на футболистите на Левски, така че дори да няма контузия, въпреки че леко се държеше за бедрото на десния крак. Определено той е един от тези, които изневериха през този най-важен матч и първата част от него за железничарите от настоящата кампания. Валери Домовчийски продължава да се бори, но този път затворен между трима. Нямаше възможност да открадне топката и влезлият преди секунди Малино Рачев с пас напред към Марчо Давчев. Той с глава към Караджинов. Преди него Боримиров за миг спря акцията. Димо Атанасов отново към Караджинов. Опит за двойно подаване, но капитанът на Левски Елин Топозаков отново с по-добро заставане изпревари Димо Атанасов. След това младежкият национал извърши и откровено нарушение срещу опитният бранител на сините. Заключителни минути на това първо полувреме, в което абсолютно доминираше футболът в синьо срещу едно положение от фаул на Марчо Давчев и това преди 2 минути на Караджинов. След ударът му с глава и топката срещнала десният страничен стълб. Всичко останало беше в актива на футболистите на Станимир Стоилов. 4-1 за Левски. Дарко Савич с глава. Топката стига до Димо Атанасов, до него отново Станислав Ангелов. Стабилно играе десният защитник на Левски. Тъча ще бъде в полза на домакините. Савич за Караджинов. Върбанов. Отново топка за Караджинов. Именно той е футболиста, който трябва да свързва халфовата линия и защитата на Локомотив София. Сега има пукнатина в защитата на Левски. Възможност за Коилов. Удар на Коилов и страхотна намеса на Митрев. Страхотно спасяване на Божидар Митрев в 44-та минута. Нов пропуск за Локомотив София. Успяха обаче столичните железничари да се ориентират точно в зоната, която Станислав Ангелов остави опразнена в дясната зона на защита на Левски. Добра комбинация между Коилов, Генков и Дапчев. Опитният футболист обаче на Локомотив София Христо Коилов не успя да преодолее Божидар Митрев. Изцяло заслугата е за младия вратар на Левски, който показа завиден рефлекс. Димо Атанасов сега продължава да играе с топката по защитника на домакините. Центриране.
Лусио Вагнер играе на сигурно и чисти топката в ъглов удар. Ъглов удар за Локомотив София в последната минута от редовното време на първото полувреме. Малино Рачев ще изпълнява. Малино Рачев с над 350 мача в А група. Центриране на Орачев. Там футболисти на Локомотив София успяха да играят с топката. Томашич чисти. Играта продължава. Главният съдия Джан Лука Роки показа, че играта ще продължи. Йолов изпълнява бързо, хвърля към Домовчийски. Георги Марков обаче успява да се върне бързо, а виждате 2 минути добавено време на първото полувреме, показва четвъртия съдия Александър Костадинов от София. Голубович връща топката в средата на терена, където отново Боримиров успява да спечели единоборството. Телкийски не успя да изведе Йолов обаче. Това е Йордан Върбанов. Търси Караджинов. Точен пас. Вдясно е Орачев. Получава Малино Рачев. Генков иска топката. А Малино Рачев изчисти топката извън очертанията на терена, защото Урош Голубович изпитва някакъв проблем и ще има нужда от медицинска помощ. Вратаря на домакините. Опитен страж е Урош Голубович, на 30 години, само че неговото представяне е на придливи и отливи. Той е способен да извади много важен мач за Локомотив София, когато играта на отбора не върви. Много често столичните железничари могат да разчитат на чудесна игра на своя вратар, но в други мачове той прави елементарни грешки. Струва ми се, че и днес носи вина за част от головете, които отбеляза отбора на Левски през това първо полувреме. Не беше напълно убедителен с намесите си в ключовите моменти. Сега ще има нужда от медицинска помощ. Резервният вратар на Локомотив София е Валентин Галев. Струва ми се, че поне на този етап смяната може да не бъде извършвана, защото до края на продължението остават около 30 секунди и Джан Лука Роки може във всеки един момент да даде последния съдийски сигнал за първото полувреме и на почивката вече докторите на Локомотив София да преценят какво ще бъде състоянието на вратаря на Локомотив София. Точно така, Урош Голубович ще доиграе първото полувреме и ще има на разположение 12 или 13 минути на почивката, в които да му бъде оказана медицинска помощ. Джентълменски Христо Йолов върна топката в притежание на Локомотив София. Продължението на първото полувреме вече изтече. Да видим дали Джан Лука Роки е засякал времето, в което беше оказана помощ на Урош Голубович, или сега след изпълнението на този аут ще даде последния съдийски сигнал. Играта продължава. Ричард Еромуик без печелба единоборство с Давчев. След това Георги Марков чисти напред. Няколко грешни подавания. Давчев успя да вземе контрол на топката и точен пас към Генков. Игор Томашич точно до Генков. Веднага след като нападателен Локомотив овладя топката с гърди, тя му бе отнета от Игор Томашич. Ричард. Много добро действие на нигерийския полузащитник в средата на терена. Между 4 футболисти успя да държи и да намери Лусио Вагнер, който пък спечели тъч за Левски. Много спокойно, със самочувствие играят сините в тези минути и могат да бъдат доволни от развитието на матча. Това беше всичко за първото полувреме. След първата част на матча, дербито на 29-я кръг, Левски води срещу Локомотив София на стадиона на Квартал Надежда с 4-1. Резултата откри Валери Домовчийски още във втората минута. В 13-та Марчо Давчев изравни след изпълнение на пряк свободен удар. 2 минути по-късно втори гол на Валери Домовчийски за 2-1. Малко по-късно Христо Йовов, Седрик Бардон, направи резултата 3-1, а Христо Йовов сложи точка за първото полувреме с четвърти гол за сините. Така резултата след първото полувреме 4-1 за Левски и сините са много близо до това да дублират шампионската си титла. Ето го и съдийския сигнал за начало на второто полувреме. Резултатът е 4-1 в полза на Левски. Нека да ви запознаем с съставите на двата отбора. На вратата на Локомотив през второто полувреме ще наблюдаваме с номер 12 Валентин Галев и пред него Марчо Давчев, 3 Диан Дончев, 16 Христо Коилов, 30 Димо Атанасов, 18 Калуян Караджинов, 19 Дарко Савич, 4 Йордан, Игор Томашич, Димитър Телкийски, Станислав Ангелов, Христо Йолов, Валери Домовчийски, Седрик Бардон и Ричард Еромуигбе. 2 гола отбеляза Валери Домовчийски, по един
Седрик Бардон и Христо Йолов за Левски, а за отбор на Локомотив София много красиво попадение отбеляза Марчо Давчев в 13-та минута от пряк свободен удар. Халфа на столичните железничари отбеляза единствения гол до този момент за домакините, само че отбор на Локомотив София имаше още две чисти възможности: греда, странична греда на Калоян Караджинов и един уникален пропуск на Христо Коилов, който в самия край на първото полувреме можеше да отбележи. Всичко това, което ви казвам, означава, че първите 45 минути на матча бяха много динамични, много красиви, с положения и пред двете врати. Да се надяваме, че срещата ще продължи да се развива по този начин. Ще видим още повече положения и много интрига. Това обаче до голяма степен зависи от отбора на домакините, който може да върне интригата, ако успее да отбележи бърз гол сега в началото на второто полувреме. Трябва да отбележим, че по същото време се играят всички останали мачове от този предпоследен кръг на А група. Много е интересно и това, което става на дъното на таблицата, битката там. Всички останали резултати на полувреме: Берое, Черноморец Бургас София 3-0, Ботев Вихрен 0-2, Славия Марек 0-0, ЦСКА Родопа 1-0, след като нападателите на армейците изгоряха по една или друга причина. Александър Тунчев бележи за ЦСКА. Рилски Спортист Белащица 0-0, Спартак Варна Черноморе Варна 1-0 в дербито на морската столица и Литекс Локомотив Пловдив 4-1. При това положение за сега Рилски Спортист отново под чертата на изпадащите. Ние се връщаме отново в Надежда, където след това центриране не успяха да се възползват футболистите на Стефан Грозданов, а пък един в синьо и един в червено-черно останаха да лежат на тревата след сблъсъка помежду си и ще се наложи лекарска помощ, с което играта ще бъде спряна. Ето, още веднъж ще видите повторение на тази ситуация. Игор Томашич и Калоян Караджинов са двамата футболисти, които се сблъскаха. Като че ли Караджинов се сблъска с Цветан Генков, по-скоро с него. И Елин Топозаков. Елин Топозаков също, за да се предпази от нахлуващите двама футболисти на Локомотив София, избегна първия. По средата между Караджинов и Топозаков обаче се внедри Генков и затова се получи този сблъсък. Докато играта е спряна, още веднъж да споделим това, което става на дъното. Ако така завършат мачовете при настоящото развитие, Спартак Варна ще изпревари Рилски Спортист в борбата за оцеляване преди изиграването на последните срещи, но все пак има още около 40, че и повече минути и на останалите двубои, а пък финалът за титлата за сега предопределя и тази година шампионът на България да се казва Левски. Да видим какви ще бъдат доводите на Локомотив София през това второ полувреме. Тук ново спиране на играта. Не тръгна да търси топката Диан Дончев. Имаше протести от страна на футболистите в синьо, след като той показа, че оставя нарочно да излезе извън очертанията на терена, за да се окаже лекарска помощ. Даниел Боремиров обаче протестираше. Контрастно започва това второ полувреме на фона на вихрените минути на първата част, когато грешките на Локомотив София бяха наказани. Почти всяко едно от създадените положения на Левски влизаше във вратата на Урош Голубович. Сега малко по-позиционна игра в тези начални минути на втората част. Станислав Ангелов има нужда от медицинска помощ. Близо до него е лекарски екип на Левски. Много ценен футболист в схемата на Станимир Стоилов е Станислав Ангелов. 6-ти сезон за сините играе. Универсалният, може би най-универсалният футболист в българското първенство. Виждали сме го да играе на абсолютно всички постове в различни срещи. Може би точно дясната зона в защитата е най-доброто място, на което той се представя по оптимален начин. Той обаче притежава и много други качества, умее да подава, има добър поглед върху играта, затова често е използван от Станимир Стоилов в халфовата линия на отбора. Заедно с Лусио Вагнер се очертават като най-стабилната двойка бекове в българското първенство и подпомагат страшно много полузащитниците на Левски. Топката напусна очертанията на терена, аут, и сега Валентин Галев ще има възможност да поднови играта. Много ценен беше Антунович при борбата за първа топка след изпълнение на аут. Сега него го няма на терена и Цветан Генков се връща, за да печели въздушните единоборства. И Генков и Антунович притежават
Много добра игра с глава. Сега голмайстора на Локомотив София няма да има подкрепата на сръбския нападател. Нарушение. Марчо Давчев подновява играта към Диан Дончев. Отново Давчев за Куилов. Димо Атанасов иска топката. Куилов задържа. Пас към Димо Атанасов. Няма засада. Центриране на Димо Атанасов. Там беше Калоян Караджинов. Доста слабо изпълнение на дефанзивния халф на Локомотив София, който изпъкна с гола, който отбеляза срещу Литекс през миналия сезон. Гола, който като че ли донесе подема на столичните железничари след успеха с 1-0 тук на този стадион на Литекс през миналото първенство. Локомотив София започна да играе печелившо в първенството, натрупа самочувствие и ето, че до днешния матч имаше всички шансове да спечели шампионската титла. Аплодисменти за Локомотив София. Нарушение срещу Ричард. Играта е подновена и атаката е за Левски чрез Лусио Вагнер по лявото крило. Той търси Седрик Бардон. Този път добра работа на Йордан Върбанов. Длъжници са защитниците на Локомотив София в този двубой. Много груби грешки от страна на Върбанов, Марков и Савич в началните минути. Караджинов е с топката. Пас към Генков. Генков задържа. Има възможност да шутира. Предпочита да комбинира към Малин Рачев. Рачев центриране към Караджинов. Удар на Караджинов и гол! Втори гол за Локомотив София. Резултата вече е 4-2 в полза на Левски. Много добра атака. Първата, струва ми се, подобна атака за Локомотив София и завършва по прекрасен начин. Гол на Калоян Караджинов след прецизното центриране на Малин Рачев и тактически правилното решение на Цветан Генков, ако мога така да илюстрирам триходовата комбинация на столичните железничари. Виждате на повторение паса на Генков към Орачев и центрирането към Караджинов. Преди минута Караджинов сбърка от не лоша позиция, но този път Игор Томашич остави зад гърба си необезпокояван полузащитника на Локомотив София и Караджинов прави резултата 4-2. Определено в първите 25-30 минути на двубоя Калоян Караджинов беше основният длъжник на своя тим, след като на него се очакваше да гради нещата в предни позиции и да сътворява положения пред своите нападатели, да се бори в центъра на терена. Беше обезличен. След това той се поактивизира. В актива му след удар с глава маркирахме и срещане на топката с страничният стълб. След това през това второ полувреме и с дейното участие на Малин Рачев вече Локомотив София изглежда малко по-добре, що се отнася до цифровото изражение на този двубой. Определено липсваха и тези атаки, които може да създава опитният Малин Рачев. Неговите пробиви по десния фланг, възможността му за точно центриране, нямаха ги тези възможности футболистите на Стефан Грозданов до принудителното влизане на Орачев след травмата, получена от Саша Антунович. Сега тук Диан Дончев се качи на главата на Димитър Телкийски. Нарушение, колкото и да протестира бранителя в червено-черно. Все пак резултатът вече започва да се връща в рамките на завързания дерби сблъсък, защото дори и при равенство, колкото и далечно да е все още то в надеждите на Локомотив София, те ще имат някакъв хипотетичен шанс за шампионска титла. Още веднъж да припомним, че в последният кръг Левски приема на собствен стадион коравия тим на Литекс, а пък Локомотив София ще има заключителна тренировка с Черноморец Бургас София. Сега Димитър Телкийски се готви да центрира. Прави го на задна града, се включват трима футболисти на Левски и този път има пети гол и хет-трик на Валери Домовчийски. Отново оставен на задна града от въздуха, засече с вътрешната част на левия си крак тази топка Валери Домовчийски и в противоположния ъгъл. Първи гол във вратата на резервата Валентин Галев, но този гол се очертава като поредният решаващ. Казахме, че му върви много на Валери Домовчийски. Ето го това положение, при което Валери Домовчийски беше оставен от малък ъгъл. Той прокара топката в долния ляв ъгъл на вратата на Валентин Галев и резултата отново с 3 гола аванс с сините, като че ли преди това в борбата за топката намиращият се пред Валери Домовчийски футболист в синьо леко изблъска свой съперник, но това няма значение, тъй като
Главният рефер Джан Лука Роки маркира центъра и Локомотив София Левски 2-5. Хет-трик на Валери Домовчийски и ако не се лъжа, 5-та асистенция за Димитър Телкийски. Това са двамата футболисти, които днес могат да бъдат отличени с суперлативи в този матч. Хет-трик на Домовчийски и 5 асистенции на Телкийски. Ето това е нещо супер за тях двамата. Резултатът е 5-2 в полза на Левски. А ние можем само да се радваме за прекрасния футбол, който наблюдаваме. Атака на сините чрез Игор Томашич, който подаде към Елин Топозаков. Капитана на Левски към Йолов. Нарушение на Христо Йолов. Също Дарко Савич. Коилов, отново много агресивна работа на халфовете на сините. Принудиха футболистите на Локомотив София да върнат топката назад към Валентин Галев, който да изчисти в предни позиции. Това е едно от големите предимства на Левски спрямо останалите отбори в България. Пресата, която използва отбора на Левски. Много агресивна игра, която започва още от нападателите, преминава през халфовете. Много затруднява изнасянето на топката на техните противници. Наистина, ако срещу себе си Левски има отбор, който знае как да играе срещу преса, който знае как да разиграва бързо топката с много движение без топка, то тогава тя може би не би имала толкова добър резултат. Но в българското първенство до този момент не сме видяли тим, който да успее да противодейства срещу този начин на игра. Особено когато играта на Левски върви. Днес определено е така. Седрик Бардонес топката към Боримиров. Телкийски търсеше позиция в предна позиция. Сега полузащитника получава. Срещу него Савич. Добра игра на централния защитник на столичните железничари. Тъч за Левски. За съжаление, все ще се намери някой лумпен, пълен идиот, който да хвърли бомбичка и да рискува здравето на някой от привържениците около него или някой от полицаите, които се грижат за реда по стадиона. Това е горчивия хап, който ще бъде вкусен днес от Левски при спечелването на втора поредна шампионска титла и общо 25-та за сините. Станислав Ангелов с топката. Пас към Христо Йолов. Боримиров. Коилов пресича подаването. Йолов и Генков един до друг. Спечели Генков единоборството. След това обаче Йолов беше дублиран от Еромо Игбе. Отново добра работа в екип. Много добре се подпомагат един с друг футболистите на Левски и това води до отнемане на топката. Лусио Вагнер. Нарушение срещу Лусио Вагнер. Отсъжда Джан Лука Роки. Лусио Вагнер, който стигне и до националния отбор на България, след като получи български паспорт. Засада на Телкийски. Зад защитата беше полузащитникът на Левски. Христо Йолов игра с едно докосване, веднага потърси своя съотборник, само че Телкийски не беше взел добра позиция и се намираше зад отбраната на домакините. Сега Марчо Давчев към Караджинов. Вляво в дясно Орачев. Получава опитния полузащитник. Малин Орачев връща към Караджинов. Все по-често започваме да виждаме Караджинов в половината на Левски. Това е показателно. Домакините започват да атакуват. Коилов. Авантаж даде главния съдия. Правилно решение на арбитъра. Центриране на Орачев. Топката беше насочена към Димо Атанасов. Там обаче Елин Топозаков играе с глава. Сега няма засада. Караджинов. Такъв пропуск. Нямаше засада. Играта продължи, но Калоян Караджинов беше блокиран от футболист на Левски. Ъглов удар за столичните железничари. Чудесна възможност. Решителна намеса на Станислав Ангелов. Подложи крака си в момента, в който Караджинов вече насочваше топката към вратата на Божидар Митрев. След този корнер
Отново върната топка към футболистите в червено-черно в предни позиции. След това изчистена. Стабилна намеса не под номер 1, а поредна за Станислав Ангелов и в днешната среща. Топка за Христо Коилов по лявото крило. Коилов срещу Станислав Ангелов. Добра работа на полузащитника. Центриране към Генков. Той се опита да свали топката за Малино Рачев. Не успя обаче талантливия нападател на столичните железничари да освободи своя съотборник на добра позиция. Последният в защитата Елин Топозаков успява да пресече подаването. Сега Ричард, Седрик Вардон, Боримиров. Ето сега Левски опитва да изтегли отбор на Локомотив в собствената си половина, за да се открият повече свободни пространства пред офанзивните футболисти на сините. Скоро може би от трибуните ще почват да се изтеглят фенове на сините след тази черна димка, която зърнахте на вашите екрани. Ето още веднъж неприятните прояви на тъй наречените привърженици и радетели на българския и в частност на футбола, демонстриран от Левски. Пускане на димка, тя прикрива някои запалянковци от възможността да бъдат снимани и веднага олимпиадата започва. А пък на терена Левски продължава да атакува. Бардон към Телкийски, възможност за Мечо. Той е опит да прехвърли вратаря Галев, но този път мал шанс за човека, който направи поредица от асистенции в днешния двубой. Пред заключителният удар обаче Телкийски нямаше шанс. Може би тук трябваше да избере и бърз шут в противоположния на Галев ъгъл, който се виждаше, че е изпразнен, вратата зейваше там, но Телкийски реши да заложи в него стил на технично отиграване, което не му доведе до резултатност. Локомотив София, Левски 2-5 и много възможности за промяна, много резултатен двубой, просто откритият футбол. Грешките, които правиха футболистите в червено-черно и някои добри техни отигравания, които пък свариха по успокоените футболисти в отбрана на Станимир Стоилов, доведоха до момента до 7 попадения. Сега жълт картон за Даниел Боримиров, фаул срещу Христо Коилов и възможност отново пред Марчо Давчев най-вероятно да се стреми към трето попадение във вратата на Божидар Митрев. И в двете рамки на вратите двама млади стражи. След предварителната контузия на Гошо Петков, Божидар Митрев трябваше да застане на вратата на шампионите, а пък след травмата, която получи Голобович в процеса на този двубой, от втората част на вратата на Локо София Валентин Галев. Сега поредно изпитание за Божидар Митрев. Отдавна, уважаеми зрители, не сме наблюдавали толкова атакуващ футбол, с толкова много голови положения и толкова много грешки на защитите. Това е истински благодат за футболния Запалянко. Сега Марчо Давчев ще се опита да повтори упражнението от 13-та минута. Тогава Давчев стреля във вратарския ъгъл. Сега да видим какво ще бъде решението. Противоположния ъгъл. Добро изпълнение на Давчев. Техничен удар, който обаче мина малко над гредата, над горната греда на вратата на Левски. Наистина Марчо Давчев е добър специалист при изпълнението на пряк свободните удари. Той има за него този матч, предполагам, че и по-особен, защото 2 години той беше с екипа на ЦСКА. През 2002 година премина за армейците. Освен това Марчо Давчев е играл за отбора на Марица Пловдив, също така и за Ботев. Христо Йолов е с топката. Валери Домовчийски търси позиция. Седрик Бардон също е пред вратата на Локомотив. Видим Йолов какво ще направи срещу него. Георги Марков, друг футболист, който е ставал шампион на България с отбора на Левски. Георги Марков, централният защитник и капитан в днешния матч на Локомотив София. Хубав пас за Бардон. Той пропусна, само че много елементарно искаше да излъже отбраната на столичните железничари. Тя не се подведе този път и действа добре.
След това Телкийски свърши също добра работа в защита и топката е притежание на Левски. Няма нарушение. Играта продължава. Браво на Джанлука Роки. Димо Атанасов пусна италианския рефер по-свободна игра. И двамата, и Коилов, и Боримиров, двамата най-опитни състезатели на терена, играха мъжки в това единоборство и именно това беше причината главният съдия да не спре играта. Сега Димо Атанасов изчисти топката извън очертанията на терена, за това нямаше видна причина, нямаше футболист, който да иска медицинска помощ. Валери Домовчийски в един момент се беше хванал за крака зад отбраната на Локо София, но нямаше абсолютно никакъв умисъл в тези действия на Димо Атанасов, тъй като Валери получи лек удар, нямаше кой знае какви предпоставки за по-тежка травма, а пък след малко ще има първа смяна в състава на символичните гости. Георги Сърмов вече е край страничната линия и очаква момента, в който ще се появи в игра. Към този етап от останалите двубои само една промяна на резултатите. Литекс води на Локомотив Пловдив вече с 5-1. Останалите, както бяха на полувреме. Атака за Локо София. Отново Димо Атанасов реши този път да не шутира, да търси Калуян Караджинов. Но топката се спря в Караджинов. Удари се в бедрото му. Там трима футболисти на Левски също бяха в подстъпите да отиграват и се получи нещо странно. Нямаше абсолютно никаква резултатност в тези действия, а пък Христо Йолов е човекът, който ще напусне играта в 68-та минута на срещата. На негово място в игра Георги Сърмов. Можеше Сърмов да се появи в игра и при резултат 3-5, при по-концентрирани действия преди малко от страна и на Димо Атанасов и след това на Караджинов, който беше влязал малко по-рано да атакува топката и я намери просто за да я спре пред гол линията, не да я добута зад нея. Както и да е, Левски продължава да води с 3 гола преднина. Хет-трик на Валери Домовчийски в настоящата среща. Току-що излезлият Йолов и Седрик Бардон са другите, които отбелязаха за сините. Жълт картон за Христо Коилов, който задържа Даниел Боримиров при контратаката на Левски, която беше организирана. Така и двамата футболисти, и Боримиров и Коилов, вече имат официални предупреждения, които получиха в един доста малък интервал от време. Цветан Генков, трима футболисти срещу него, нарушение на Елин Топозаков срещу Генков. Много мощно тръгна деветката на домакините, смени посоката на два пъти и в момента, в който се освободи, тръгна да набира, беше фаулиран от капитана на Левски. Нарушение на Елин Топозаков. Нова възможност за столичните железничари. На няколко пъти видяхме, че отбраната на Левски днес не играе на много високо ниво, допуска доста голови положения. Да видим какво ще се случи след това статично изпълнение. За топката е Марчо Давчев. Директен обстрел, там се размина и футболист на Локомотив София. И какъв пропуск! След пропускът, като че ли се сблъскаха Цецо Генков и Божидар Митрев и двамата остават да лежат на тревата. Положението на Генков може би е малко по-лошо. Ето още веднъж изненадващият шут от страна на Марчо Давчев. Хвърлянето с краката напред от страна на Цветан Генков. Сблъскаха се и двамата, но за радост на двата щаба поражения няма от самоотвержената игра. Не видя хубаво топката младия страж на Левски. Много футболисти пред него скочиха. Силен беше шутът на Давчев, изненада го. И след това с опитът на Цветан Генков да я добута с шпагата зад гърба на Божидар Митрев. Неуспешен, се сложи край и на тази възможност. 20 минути до последният съдийски сигнал. Не спират да атакуват футболистите и на двата отбора. В последните минути играчите на Стефан Грозданов с малко по-добри действия, но няма и как да е иначе, след като изостават с 3 попадения, а пък за да могат категорично да се нарекат шампиони, им трябват цели 4 безответни гола в днешната среща, така че те ще играят до дупка, пък каквото се получи в техния актив. Фаул срещу Христо Коилов маркира Джанлука Роки. Поизнерви се малко играта в последните минути. Имаше претенции за удари с лакти от страна на двама съперници. Първо срещу Мечо Телкийски, след това и срещу Димо Атанасов. Съдията нееднократно показваше, че трябва 22-мата да се поуспокоят.
Иначе ще се наложи някой от тях да изостави своя отбор по-рано от заключителният сигнал. Игор Томашич ще има възможност да прати топката в предни позиции, в близост до вратата на Локомотив София. Само странично хвърляне. Едно от редките положения, при които и Мари Стоилов, и Стефан Грозданов, и останалите, които са тук на стадиона, и тези, които наблюдавате срещата, могат да си поемат глътка въздух. Наистина двубоят си заслужава. Най-доволни до момента са тези хора, които виждате на вашия екран, феновете на Левски, тъй като техният любим отбор е на 20 на минути от 25-та шампионска титла. Нарушение на Ричард. Той има един жълт картон в първото по време, още в началните минути, именно за подобен фаул в центъра, така че трябва да бъде много внимателен до края на срещата. Сърмов. Седрик Бардон. Вагнер към Топозаков. Томашич. Ромуигбе. Бардон, Сърмов. Не се получи комбинацията помежду им. Давчев. Отново подаване, насочено към Генков. Нападателят беше блокиран от капитана на Левски Елин Топозаков. Миланко Приваров по всичко личи ще бъде следващата смяна, която Станимир Стоилов ще извърши. Савич. Притесняван от Домовчийски. Към Варбанов. Силен пас напред към Калоян Караджинов. Започва вече като втори нападател да действа. Дефанзивния хаос на Локомотив София. Той също заслужава добри думи за играта си днешния следобед. Силен матч за Караджинов. Засада на Марчо Давчев. Лусио Вагнер ще изпълни статичното положение. Бившият футболист на Коринтианс, Ботафого, Севиля, Бенфика и Черно море. Знаете, Лусио Вагнер премина в Левски през 2005 година от отбора на Черно море. Телкийски за Домовчийски. Продължава в схема 3-5-2 да играе отбора на Локомотив София. Марков много затруднен от спорното подаване на Димо Атанасов. Играе Локомотив с постоянни смени на позициите от страна на Марчо Давчев и Калоян Караджинов. А Коилов и Даниел Боримиров така и не се отлепиха един от друг. В продължение на цял матч двамата играят рамо до рамо. Давчев. Ричард срещу него. От крака на Марчо Давчев тъч за Левски. Отново двойно подсигуряване в халфовата линия на сините.
Седрик Бардон се притече на помощ на Ричард Еромуигбе и успя да спечели тъч. Просто има разлика и в физическата подготовка на двата отбора. В момента футболистите на Левски стоят значително по-добре на терена. Хубав пас към Валери Домовчийски. Много добре разчерта ситуацията. Валентин Галев излезе на време и успя да улови. Аплодисменти за младия вратар на Локомотив. Мурачев към Генков. Не успя да стигне до топката Цветан Генков. Прилив на енергия в играчите на Станимир Стоилов, въпреки че на книгата играят като гости в последните минути, непрестанно подкрепяни от феновете, които вече очакват просто маркирането на втората поредна и общо 25-та в историята шампионска титла на сините. Иначе дори в наглед успокоената игра, изнесена в центъра на терена, тя е на малко по-високи обороти от това, което сме свикнали да наблюдаваме. Отново независимо от тежкия терен, след този проливен дъжд, който се изсипа до 30-та минута. До тази 30-та минута, в която отборът от стадион Георги Аспарухов вече водеше комфортно с 4-1. И след това през второто полувреме по един разменен гол и всичко върви към логичният прямо показаното днес завършек. Тук ускорението на топката не позволи на Станислав Ангелов да я остави в очертанията на терена. И Миланко Приваров се появява в игра. Вече с надпис на екипа си Коприваров. Явно е забравил това копи, което демонстрираше неговото голямо самочувствие и може би приравняване към някои хора от Латинска Америка, поне с такива футболни качества и нрави. Сега той заменя Седрик Бардон и ще има възможност през следващите 12-13 минути да стане част от очертаващият се шампионски завършек на тазгодишното първенство за Левски. Изчистена топка назад, Савич. Върбанов действа неконцентрирано и отново след влизането си футболист на Левски имаше възможност да играе. Този път Коприваров не успя по най-добрия начин с левия крак да завърши това положение. Този подарък на Йордан Върбанов. Наистина футболистите на Локомотив София трябва да съжаляват много за допуснатите от тях грешки в защита и за това, че на сините им върза при почти всяко едно положение през първата част. През втората малко по-ниска резултатност, но иначе този двубой щеше да наподобява хамбален, а не футболен развой. Миг несигурност за Валентин Галев. След това изчистена топка. Отново Лусил Вагнер има възможност да центрира. Христо Коилов към Караджинов, който се пребори. След това отново поредица от невъзможности да бъде ритната топката. Дончев към Атанасов. Атанасов обаче между петима подаде на Сармов вместо на Караджинов. Даниел Боримиров към Ричард. Той към Топозаков. Намери сили Марчо Давчев да атакува. Но в тези последни минути по всичко личи, че и двата отбора вече знаят отговора на въпроса, който висеше преди началният съдийски сигнал на Джан Лука Роки. Кой ще бъде шампион на България? Това си личи и по действията на сините, и по действията на червено-черните. Мечтата, за която се опитаха да си признаят, че съществува едва преди 5-6 дни всички от спортно-техническия щаб и шефовете на Локомотив София. Мечтата се оказа нереално постижима спрямо настоящото разпределение на силите в българския футбол. Самочувствието на Левски е на съвсем различно ниво от това и на Локомотив София, и на доста други клубове, които дръзнаха преди началото или по време на шампионата да спорят за златните медали. А пък последният, който ще има възможност в състава на Станимир Стоилов да опита и от игровата атмосфера на този сблъсък, се казва Емил Ангелов.
Ето го на вашите екрани. И той ще се появи при първа възможност, за да поиграе в срещата срещу Локомотив София. Емил Ангелов отбеляза 2 гола в последния шампионатен матч на Левски срещу Локомотив Пловдив. Матч, който смятам, че не трябваше да се играе с оглед събитията, които се стекаха около пловдивското Локо. Матч, който беше спечелен от Левски с 6-1, 2 гола, от които отбеляза Емил Ангелов. Емил Ангелов стана и голмайстор на Левски в европейските клубни турнири през сезон 2005-2006, когато Левски стигна до четвъртфинал в турнира за Купата на УЕФА. Общо взето от тогава започна доминацията на сините у нас. Добра работа на Миланко Приваров, нарушение срещу него извърши го Георги Марков. Доста му събраха фаловете на Марков в днешния матч. Димитър Телкийски е футболиста, който ще напусне игра. Страхотен матч за номер 21 в състава на Левски. Той ще отстъпи мястото си на терена на Емил Ангелов. Интересна смяна от страна на Станимир Стоилов. Още по-офанзивно изглежда отбора на Левски с Емил Ангелов на терена. Именно към него е насочено това подаване. Още не е загрял, но влиза с свежи сили за сметка на това. Беше много добре блокиран от Савич. Емил Ангелов напусна, не успя да вземе контрол над топката и сега домакините започват постепенно нападение. Георги Марков към Орачев. Раздавчев. Отново спорно подаване. Това принуди Марков да върне назад. Добра работа на Коилов. Успя с тяло да си освободи пространство спрямо Боримиров и да започне атака за своя отбор. Димо Атанасов. Един от най-острите, един от най-пъргавите футболисти на терена. Днес той беше възпрепятстван да покаже своя пълен потенциал и от климатичните условия, които ограничиха действията на по-техничните, по-динамичните състезатели. Въпреки всичко, футбола, който видяхме днешния следобед, очарова. Страшно много положения. 7 гола до този момент. Това наистина е един фантастичен завършек на първенството тази година. Първенство, което ни донесе много емоции до самия край. Домовчийски към Коприваров. Успя Коприваров да се измъкне, само че Дарко Савич там ще успее да стигне първи до топката, блокира Коприваров и принуди крилото на Левски да извърши нарушение. По-малко от 7 минути остават до края на редовното време на срещата. Левски води срещу Локомотив София с 5-2. Левски ще дублира титлата си от миналия сезон. Томашич към Боримиров. Вагнер. Наистина в дните преди матча между Локомотив София и Левски имаше напрежение. Създаде се впечатлението, че столичните железничари имат сили да противодействат, имат сили да спечелят матча и с това супер изненадващо да триумфират и в първенството. Все пак се оказа, че има футболна логика и тя говореше именно за победа на Левски днес. Христо Филов напуска терена. Изчерпа вече своя физически ресурс. 37 годишния халф и на негово място Иво Иванов, номер 23. Малко повече от 5 минути до финала на първенството. За Левски остават още 2 финала. Един за купата на 24-ти срещу Литекс и финалът на радостта отново срещу Литекс, когато на собствения стадион. Може би отново боядисани в синьо, както през миналата година, футболистите на Станимир Стоилов ще празнуват и тази годишната си титла. В това напълно уверен и преди срещата, но вече абсолютно убеден. Наско Сираков преди 2-3 минути напусна трибуната, поздрави Тодор Батков и
Константин Баждеков с спечелената титла и може би отиде да празнува след малко с футболистите на терена след последният съдийски сигнал на Джан Лука Роки, и това ще го видим след доиграването на срещата. Все пак трябва да отбележим и двата гола във вратата на сините, тъй като през изминалите 28 кръга до този момент те бяха допуснали едва 8. Сега в една среща футболистите на Стефан Грозданов им вкараха два. Единствените два гола, отбелязани от столичните съперници на сините. А пък вече радостта и еуфорията в сектора в синьо се засилва до краен предел и единствено само това има значение и за играчите на Станимир Стоилов. Ето я и радостната резервна скамейка, където всички изчакват официалният завършек на срещата и оповестяването на тази новина, която преди началото на сезона всички в лагера на сините обявяваха, че знаят предварително, но до края им трябваше да се поизплатят, и то не срещу основният им вечен съперник ЦСКА, а в крайна сметка срещу изненадващият претендент за титлата Локомотив София, който все пак трябва да кажем, че за това постоянство, което показва, заслужава адмирации през сезона, но толкова, защото в най-важните двубои се показа, че Локомотив все още има какво да желае като израстване, за да бъде шампион на България. Отново футболистите на Стефан Грозданов притиснати около собственото наказателно поле и вратарят Валентин Галев чисти далеч напред. Действията вече лишени от тези остри ситуации пред двете врати, именно заради предизвестеният завършек още след половин час игра на тази среща. Наистина, Найден, ти каза, че Локомотив София не показа класа в най-важния матч, матча, в който можеше да спечели шампионската титла, но трябва да признаем, че при столичните железничари случая беше, че апетитът дойде с сядането, както гласи поговорката, защото целта пред Локомотив София в началото на сезона беше участие в европейските клубни турнири, класиране за турнира за купата на УЕФА. В това отношение столичните железничари свършиха своята работа при победата над Литекс в началото на пролетния полусезон. Това беше най-важният матч за тях и това беше срещата, която отбора на Стефан Грозданов спечели и по този начин отказа Ловчен Ли от участие в турнира за купата на УЕФА, чрез спечелване на място в тройката на класирането. Емил Ангелов има възможност да центрира. Диан Дончев успя да пресече подаването и да изчисти топката извън очертанията на терена. Нетърпеливи са играчите в синьо. Виждате как чакат и се усмихват. Чакат последният сигнал, за да изригнат от удоволствие. Емил Ангелов се вторва към наказателното поле на Локомотив София. Ударът му с левия крак обаче беше право в ръцете на Валентин Галев. Отново сините в атака. Лусио Вагнер съвсем спокойно връща към капитана на отбора Топозаков, който сбърка този път и сега не е лоша възможност за Марчо Давчев. Давчев срещу Митрев, удар на Давчев и гол! Гол на Марчо Давчев, трети гол за Локомотив София и втори на Марчо Давчев в срещата. Марчо Давчев прави резултата 5-3, 3-5 по-точно Локомотив София Левски след попадението в 89-та минута в последните минути на двубоя. Марчо Давчев фиксира. Струва ми се, че това ще бъде крайният резултат. И той е в пълно потвърждение на думите ни, че видяхме много положения, но също така и много грешки в двете отбрани. Последната грешка беше на Елин Топозаков, който подари топката на Цветан Генков и деветката на столичните железничари с хубава асистенция към Марчо Давчев. Локомотив София Левски 3-5. Аристократичните шампиони подариха още един гол на своите любезни домакини. Така можем да фиксираме това положение. Видяхте, 2 минути ще бъде добавеното време на двубоя. И Лусио Вагнер, много активен в нашия матч, в днешния матч, направи това подаване, което затрудни Елин Топозаков. След това и капитана на сините сбърка и се стигна до третото попадение във вратата на сините. Сега в първия момент като че ли нямаше сигнал за нарушение срещу Локомотив София.
След това обаче прозвуча свирката на Джанлука Роки. Няма нужда от толкова нервни изблици на резервната скамейка на Левски. Просто атмосферата на матча, неговия развой и всичко това не предполага такива нервни, негативни реакции от страна на помощник треньора на Левски Емил Белев, както и на част от резервната скамейка на сините. Възможност за Локомотив София. За топката е Марчо Давчев, който днес се превръща като в лидер на столичните железничари. 7 човека на домакините пред вратата на Левски. Директен обстрел. Митрев прецени, че топката няма да намери очертанията на вратата и остави тя да напусне без негова намеса. Вече сме в 2-минутното продължение на матча. Около 30 секунди остават до края на добавеното време. И напрежението в Станимир Стоилов вече от съвсем друго естество. Чак сега си позволи да покаже шампионски жест Мари Стоилов. Станимир Стоилов, за който обаче изпитанията няма да спрат до тук. През юни предстоят два много важни матча за националния селекционер Станимир Стоилов. Гостуването и домакинството на Беларус. Тези двубои трябва да бъдат спечелени на всяка цена от българския национален отбор, за да успеем да се върнем в битката за челните места в квалификациите за европейското първенство. Това беше края на дербито от 29-я кръг. Това е сигнала, с който можем да оповестим: Левски е шампион на България за 2007 година.